gezellig. Hey, tuin, hey, kastreel. Моменталически се режат. Вече, че го оформиш. Че го направиш и е внук. Я ходи ни на Голгали. Как се казваше? Дарк. Това, че нема къде го срещам с кучето. Дай го погали. Ай, да го изкопирай. Ладно, че? Ладно, ладно. Добро куче. Защото колко... Не лагове се раз. Добро куче. Мърляво и миризли. Готвим. Какво ще си? Предложение, че не е излизал, виж как се пуша. Капи оглавлик не му е слага. Да би, не е воден. Само кът е. И цел живот е живял... Да. А колко години? 4 или 5? 4 има. Ти си градско момче, бе! Возане, Укола, возане! Я пробай да че му стане тая. Мани тия не си играй. Не, само да видим. На примка. Че го откъсне. Тая трябва да стане. Нека му си само на по-стегнато, не, на по-стегнато. Ти бях куче, кое не е возано да садим на зала седалката. Как си знаеш? Да. Там нещо има ли при кое? Храна, други животни мириш. На друго кучета му мириш. Айде! Айде слизай! Айде! Айде долу! Колко му се радуваме, се качи, това слизе. Айде долу! Айде, ева тук! Айде, ева! Но сигурно е возен, за да се качи. Оп. Айде! Браво! Той ще си пътува с ела. Ела! Ела! Ей! Погледни ме бе! Ей! Шуми го! Иле му! Много съм красив, кажи, много съм красив. Той е возен, за да се качи. Айде! Браво! Той ще си пътува с ела. Ела! Ела! Ей! Погледни ме бе! Ей! Шуми го! Иле му! Много съм красив, кажи, много съм красив. Ei! Hey.